Здравейте! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото в Русе. Образование по време на пандемия една година по-късно. Това ще бъде основната тема на днешното ни издание. Приспособиха ли се вече учениците и учителите към новите реалности? Как се справят в виртуалното училище децата с специални образователни потребности? За начина, по който онлайн обучението влияе на психиката на учениците и на техните преподаватели. Ето останалите теми в предаването. Ученици от Алфатар впечатляват туристи със знания по английски език. Над 700 участници в конкурс за рисунка за Световния ден на водата. Седмокласник от Русе с престижна награда от Международен конкурс за плакат на мира. Студиото ни вече са и днешните ни събеседници. Това са директорът на Русенското основно училище Васил Априлов, Гергана Григорова и педагогическият съветник на учебното заведение Деспина Василева. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Госпожо Григорова, една година измина от обявяването на пандемията, време в което образованието премина почти изцяло в виртуалното пространство. Пред какви трудности се изправихте вие като директор на едно квартално основно училище в Русе? Казват, че трудности са нещата, които ни плашат, когато отклоним поглед от основната си цел. Основната ни цел и преди една година и сега е да дадем на децата от нашето училище качествено образование. Но наистина за тази една година много се промени образованието, не само в училище Васил Априлов, но и в България. Първоначално трудностите в нашето училище, както и навсякъде предполагам, бяха чисто организационни. Учителите бяха изправени пред предизвикателството да се сблъскат така челно с всички видове електронни платформи. И вече сме на синхронно обучение. Учениците и учителите ни се срещат очи в очи, макар че не можем да направим, да кажем, че едно и също присъственото обучение, електронното обучение, защото електронното обучение от разстояние в електронна среда е много, учебните часове са много по-кратки, обратната връзка с учениците е много по-трудна и недостатъчна и това изправя учителите пред много проблеми, които те трябва да решават ежедневно. Трудности имахме и от друг характер. За да има обучение от разстояние в електронна среда, задължително трябва да има електронно устройство и интернет. Някои от нашите ученици, особено деца, които са повече от едно дете в семейството, родителите им изпитват и сега затруднения да осигурят повече от едно устройство. И ние търсим различни алтернативи, да може децата да получат достъп до образование. Получихме 5 таблета за нуждаещи се ученици от Министерството на образованието и науката, но те не са достатъчни. Предстои ни да участваме в проекта «Равен достъп до образование в условията на криза», в който проект всъщност ще ни бъдат предоставени по-голям брой електронни устройства за обучение на учениците, както и на учителите, които да ги използват в това обучение. Преди да продължим разговора, ви предлагам да чуем и видим какво споделиха ваши ученици и ваши колеги по въпроса за адаптирането към новите реалности в образованието. В началото бяхме по-напрегнати, но след това нашия професионализъм може би си оказа влияние. Новите насоки, които получихме от ръководството, не бяхме притеснени. Дезинфекцията в училище беше на нужното ниво. Децата с голям ентусиазъм влязоха в училище, присъственото обучение. Но нашите умения се увеличиха, което беше добре. Не ни притесни много, просто бяхме в началото мотивирани да научим нови неща в процеса на работата. Това, което ни затруднява най-вече в този последен месец е, че лично аз имам часове присъствено и онлайн, и напрежението е малко в повече, но лично аз, децата с голямо желание иска да бъдат на училище, така че ние отговаряме и на техните нужди. Първият проблем е, че всички почнахме да носим маски, почнахме първо с онлайн обучението и беше трудно да се учи. Кажи ми, как предпочиташ да учиш, присъствено или онлайн? Присъствено, защото онлайн не се запомня толкова много неща и по-добре е да учиш очи в очи с учителя. На мен беше по-трудно да свикна с онлайн обучението, понеже нали до сега бях свикнала, сутрин ставам, оправям се за училище и така. А когато сте онлайн?
Ами пак горе-долу по същия начин, обаче трябва, нали, малко повече време, докато лаптопа се зареди и така. Аз предпочитам да уча присъствено, защото така госпожите повече ни обясняват и съответно ние така повече разбираме. Беше ми най-трудно да свикна с маските и предпочитам присъствено да уча. Защо? Защото повече разбираме, като някой ни обяснява и правим практически неща тук. Смея да кажа, че всички полагаме много усилия, за да се адаптираме към тези нови различни условия, в които се налага да работим. Да кажа, че сме свикнали не твърде смело, защото предизвикателствата са ежедневни. Аз работейки с 7-ми клас и това, което им предстои специално за тях, външното оценяване, подготовката, която за някои деца вече от години тече за този момент, мога да кажа, че те се отнасят много отговорно, полагат много усилия и правят всичко възможно, за да се представят добре на това национално външно оценяване, което им предстои. Госпожо Василева, как се промени вашата работа през тази последна година? Започнаха ли по-често да ви търсят както ученици, така и учители от училището? Моята работа, както на всеки един човек, също претърпява промени, но не бих могла да кажа, че сега заради кризата, заради новия начин на обучение, учениците са започнали да ме търсят повече или учителите. Просто това, което се акцента в работата ми, беше свързан предимно с учениците, които имат затруднения в обучението, нямат мотивация да влизат редовно в учебните часове и по време на дистанционното обучение аз осъществявах подкрепа предимно на такива ученици и родители. Родителите имаха нужда така да повишат и те, както и ни, техническите си умения и контрола най-вече, който да оказват на децата си, защото проблемите бяха свързани точно с отсъствието им от някои часове. Госпожо Григорова, както стана ясно, във вашето училище се обучават и деца със специални образователни потребности. Кажете ни как се справят те с виртуалното училище? При тях нуждата беше, както госпожа Василева каза, повече да им се оказва чисто техническа помощ, как да влязат в платформата, как да си прикачат домашното. И вече ресурсните учители работиха с тях конкретно по учебното съдържание и усвояването на знанията. Докато ви гостувахме, разговаряхме с един от вашите колеги и ресурсни учители. Това е Кирил Тодоров. Предлагам сега да чуем какво ни разказа той за начинът, по който се е променило неговото ежедневие през последната една година. Наложи се една пренастройка на работата. За първи път се наложи да работим в електронна среда с ученици с специални образователни потребности. Ние работим хибридно, в зависимост от индивидуалните възможности на учениците, с учениците, които имат обучителни трудности, както са двете госпожици тук. Работим в електронна среда, чрез платформата Google Classroom. С тях работа е възможна, поради това, че те нямат нарушения в моториката, не са зависими от родителите си, имат умения за работа с комуникационна техника. С останалите ученици, които са с хронични заболявания, множество увреждания, разстройства от аутистичния спектър и емоционални разстройства, работим присъствено при спазване на всички противоепидемични мерки. Училището разполага с голяма сграда, което прави тези занятия възможни при провеждането на индивидуалните занятия. Работи един учител в кабинета с един ученик. Занятията са направени през 30 минути, за да може да се направи дезинфекция на повърхностите, проветряване. С тези ученици с множество увреждания от аутистичния аспект работим присъствено поради това, че имат дефицити в моториката, в мисловните процеси, както и това, че са зависими от родителите си и нямат умения за работа с комуникационна техника.
Госпожо Григорова, въпреки обстоятелствата, екипът на училището се старае да модернизира и да подновява базата, за да могат, като се върнат трайно в клас, учениците да се чувстват комфортно и добре. Визирам специалната стая за занимания по интереси, която е предназначена за възпитаниците ви от 5 до 7 клас, както и новата аула. Да, наистина, това, че учениците не бяха в училище, пък остави свободно време на непедагогическия персонал, който всичките му усилия впрегнахме в ремонтни дейности. Миналата година, 2020 година, беше много успешна за екипа на училище Васил Априлов, защото ние спечелихме много проекти по различни национални програми. Един такъв проект беше проекта в подкрепа на целодневното обучение по национална програма «Осигуряване на съвременна образователна среда». И с средства от този проект обзаведохме стая за занимания по интереси, защото в нашето училище от 1 до 7 клас има целодневно обучение. Всички деца имат възможност да се включат в целодневното обучение. А аулата е един наистина успешен проект, който беше много дългосрочен и изключително много се гордеем с ремонта на тази аула, защото той е плод от усилията на ученици, родители и учители. Като заговорихме за модернизиране на базата, основно училище Васил Априлов е сред одобрените за финансиране по националната програма «Изграждане на училищна STEM среда». Трудно ли ви беше да спечелите това финансиране и всъщност в какво ще го инвестирате? Радвам се, че сме от първата група спечелили проекта. В този проект всъщност ние планираме как да създаваме ново учебно съдържание, в което да се комбинират математика, природни науки, технологии, да разчупим малко начина на обучение, да не е в един учебен час, а да е в няколко учебни часове, в което знанието по тези науки са практически насочени и учениците сами го откриват. Това изисква изключително голям предварителен труд от страна на учителите, за да може ученика да е в центъра и да си мисли, че сам прави всичко. Учителя преди това трябва да е свършил изключително много добра работа, но очакваме с нетърпение откриването на този STEM център и се надяваме, че ще ни поканите да го заснемем, за да можем да го покажем и на нашите зрители. На 21 март отбелязвате патронния празник на вашето училище. За съжаление, обстоятелствата, свързани с епидемията, не позволиха да го чествате подобаващо. Затова ви предлагам в края на нашия разговор да отправите вашите празнични послания, както към учениците, така и учителите в училището. Госпожо Василева, да започнем с вас. Най-важното, което искам да им пожелая, да бъдат здрави, както учениците, техните родители, учителите, да продължават да усвояват нови знания, умения, да бъдат все по-добри един към друг. На учителите пожелавам, може би, повече да повярват в себе си и да не омаловажават успехите си, защото те наистина имат много неща и с които трябва да се гордеят. В допълнение на това, което каза госпожа Василева, искам да кажа, че да, нямахме възможност да отпразнуваме нашия патронен празник, но все още се надяваме, че ще успеем, ако обстоятелствата разрешат, да направим нашия великденски благотворителен концерт или пролетен, или летен, когато и да се случи той. Но за патронния празник пожелавам наистина на всички учители и ученици да бъдат много здрави, всички да имат самочувствие и вяра в че нещата, които правят, ги правят качествено и те ще ги доведат до успех. Пожелаваме ви го и ние от сърце. Благодаря ви много за този разговор. В следващите минути на предаването се отправяме към Алфатар, където основното училище Христо Ботев е намерило нестандартен начин да мотивира учениците си да изучават активно английски език. От 8 години децата подготвят специална програма, която представят пред групи туристи от цял свят, които посещават китния Добруджански град. Близо 80% от възпитаниците на средищното учебно заведение са от малцинствата. Ето така посрещат чуждестранните гости в Алфатарското училище.
Подготвяме всяка година програма с децата, която започва много отрано подготовката на програмата и чакаме с нетърпение сезона на туристите, защото децата много се радват, създаваме контакти, нови, срещат друга култура, слушат английски от туристите, мотивират се и от самите изпълнения също се мотивират. Срещата с туристите ги мотивира, защото са много емоционални. Дори когато изпълняват някоя песен на английски, те се разплакват туристите и това е една голяма емоция. С чужденците винаги говорим и често правим снимки с техните фотоапарати и после се остават за спомен за нас и за тях. Винаги, когато гостите дойдат, се опитваме да пресъздадем емоциите, които имаме в нас и да покажем българското. И мисля, че винаги ги изпращаме с усмивки и те се радват на това, което ние показваме. Най-интересно ми е да се запозная с хора, които идват от толкова далеч. Добруджа, равна си като жалба на кавал, древна си като аспарухов вал. Кой е най-вълнуващия момент от вашето представяне? Накрая, когато всички се хващаме на хорото. Наред с възможността децата да упражнят научения английски език и да представят пред гостите от чужбина красотата на българския фолклор, туристическите посещения допринасят и за модернизиране на базата на училището. Кабинета е изцяло с даренията на туристите и благодарение на тях сега ни се сбъдна една мечта да имаме, нали, всичко, което е свързано с дигиталното обучение и с новите технологии. И използваме електронни ресурси с дъската интерактивната, електронни учебници и други занимателни задачи. Въпреки свързаните с пандемията ограничения, децата продължават да се подготвят старателно и с надежда, че на пролет ще имат възможност да посрещнат в училището поредната туристическа група. Над 700 творби на деца и младежи бяха оценявани в тази годишното издание на Международния конкурс за рисунка и фотография по повод Световния ден на водата, 22 март. Негови организатори са ВИК Руса и Общинският младежки дом. Темата на тази годишното издание е ценността на водата. В конкурса участваха млади творци от цяла България, както и от Румъния, Кипър, Италия, Филипините, Албания, Хърватия, Австрия, Молдова и Китай. Това е 14-то издание на инициативата. В направление рисунка участниците се състезаваха в три възрастови категории, а за фотография в една. Тази година с много голям успех премина целият конкурс и той излезе извън рамките на Европа, като имаме пристигнали фотографии и рисунки от много държави и най-вече Китай, което беше за нас голяма изненада. Сред удостоените с награди са Виктория, Михаела и Александра. Темата за водата ми допада много и харесвам да рисувам вода. За мен Ке е едно от важните места в Русе и може да видим и да усетим история на самото място. Много се впечатлих от тази капчица, как беше застанала на двете листенци и беше много красива и много ми допадна. Водата е най-важното нещо за хората, без нея няма да можем и исках да предада с тази фотография важното значение за природата, за животните и за всички живи организми. Избрах конкретно бялата мечка да е в центъра на цялата картина и то в кръжката, за да покажа това, че не само хората страдаме от липсата на вода и не само ние я оценяваме, защото мечките реално в момента имат огромен проблем от това, че ледниците се разтопяват. Искам да се обърне повече внимание върху този проблем, защото той става все по-сериозен и по-сериозен с годините. Ние сме вложили много усилия в децата да започнат да рисуват не само езера, планини и красотата на водата, а да започнат да мислят за това като рисор. Всяка картина трябва да подбужда някаква мисъл. Нещо в хората, които като видят тази изложба, да кажат: вау, да, не само е красива, тя е много важна.
Наред с творбите на децата и младежите, подредени в фоайето на доходното здание, внимание привлича и специална инсталация, изработена от малките таланти от клуба по изобразително изкуство Палитра. Копия на отличените рисунки и фотографии вече са изпратени в седалището на Организацията на Обединените нации, която всяка година задава темата на конкурса. В писмо до Младежкия дом оттам дават висока оценка на работите на участниците. Всеки от тях ще получи специален сертификат за приноса си към инициативата. Ученик от Русе беше удостоен с престижна награда на 33-я международен конкурс на тема «Плакат на мира». 12-годишният Виктор Петров получи приз в надпревара с 600 000 деца от цял свят в организираното от Lions International състезание. Откриваме Виктор в школата по изобразително изкуство към Общинския детски център за култура и изкуства. Там той рисува под вещото ръководство на художничката Маргарита Хрисандова. Обичам да рисувам пейзажи и натюрморти. Портретите са ми трудни, ама и тях харесвам. Предпочитам да рисувам с черно-бял молив, защото няма да се тревожа дали ще стане много черно или много бяло и може да се изтрие. Харесва ми да бъда художник, това, че мога да рисувам и че ми се получават повечето неща. Споделя, че ръководителката на школата му е помогнала с идеята за рисунката, с която спечели престижната награда. Идеята беше да е само планетата, но госпожата ми каза, че гълъбът е символа на мира и впоследствие беше добавен. Талантливото момче се радва на подкрепата на родителите си за интереса му към рисуването. Мама и тати ме насърчаваха и ми казваха да продължавам. А някой от тях умее ли да рисува добре? Ми, не. И двамата нарисуват кой знае колко. Само тати рисува на компютъра. Едно от децата, на които мога да разчитам, много така добре се състави нещата. Проблема специално в тази рисунка беше с това дистанционно обучение. Единственият проблем и трудната комуникация с майката. Разнасяхме рисунката, обаждахме се. Това не е първото участие на малките таланти от Русе в този международен конкурс, но по традиция творбите им се оценяват високо. Много години подред сме участвали. От около 5 или 6 години вече имаме първи места на национално ниво, но за първа година сега, с участието на Виктор Петров, ние получихме и голяма награда на международно ниво. От 600 000 рисунки бяха изпратени 110 на международно ниво от цял свят и 23 от тях бяха удостоени с наградата от 500 долара, в която и е името на Виктор. Младият художник се надява с творбата му, неговото послание за мир да достигне до хората по целия свят. Искам да кажа, че светът, който ни заобикаля, ще е много по-добре, ако е този на рисунката, а не такъв какъвто е в действителност. Виктор все още не е решил как ще използва паричната награда от конкурса, но със сигурност с част от нея ще финансира следващото си участие в престижна международна надпревара. Завършваме с едно изпълнение на талантливите младежи от ансамбъла за народни песни и танци Силистра. С него ви поздравяваме за настъпилата пролет и ви пожелаваме слънчево настроение. До нови срещи! Oh!